Здравейте хора, днес ще играем с Боби и Бобчо. Да, тук що и... Виж, аз я виждам. Ето я. Боби, бъде ги гасам. Боби, аз стъкнах. Това ме откъртва. Боби? Взех го, бе. Камерата! Ето тук има втора. Тя струва 80 робъкса. Ритнах топката. Окей. Я пак да изритнам тук. Този звук от теб ли се чува? Добре, ара мога да спри. Аре, идвай. Да, ето го Бобчо. Добре, стигнахме. Снимай. Спря! Когато само видим чудовището. Трябва да снимаме чудовището. За лайкове. Аз се хвърлих. Не имам подарък. Взех подарък. Не. Само се... Снимай го! Аз ще го светя. Виж го. Помощ! Пребих се. Той май дойде за теб. Искам да чуя каталонска гитара седмичето. Моля да сваля. Не 7 струна, на 6 струна. That was unbelievable. Моя гитара е испанска, но е каталонска гитара. Помощ! Един бър. Беги, бе! Окей.
Беги, чупи се. Виждам паяка, който ме изтеза. Тръгни. Това съм аз. Ето ме, тук те чакам вече на телевизора. Мета я. Такива и там. Хора, абонирайте се за Оги Геймър и за Бобчо. Също така и за мен. Боби, кажи го и в твоя стрим. Хора, видяхте ли ме как се гърчам? Но така хора. И това беше това, което се снимахме. Кой запис? Да, така. Има $165. Едит камера. Този път аз съм с камерата. Аре да си купим кил. Кой бутон? Купи медкит. Давай купи 2. Items. Аз цъкна холдър. Ето бандажки. Ето ние купихме 3 бандажки. Хайде хора, тръгваме. Така. Да. Аз дори не съм снимал. Не, само съм пуснал камерата.
Дай нас тук. Ако видим някакви кокали и такова, пак да ги снимам. Това мой медкит бе. А това е подарък. Оксиджена ни скоро ще свърши и трябва да се да те снимам ли ба? С кой бутон? Се пуска камерата. Вижте, почваме и да. Да, но то се е закрило. Бата, не мога да видя. Да. Снимам бе. Хора! Вижте го това. Камерата е пусната обаче. Може ли да ме хилнеш? Давай, тръгна си. Добре, вземи камерата. Това на 2 хита, това ме удари 2 пъти, умре. Боби, аз съм малко спирам това клипчето. Моля те, не умираме, Филипс. Кой те нападна, бе? Той ли те нападна? Вижте го. Вижте Бобчо, абонирайте се за него. Да бе, гледам да тичкаш. Трябва да се връщаш при кораба. Не. Добре. Вижте го. Това е Бобчо. Абонирайте се. Абонирайте се също така за Оги Геймър, отново да кажа. Вземи ме. Спри камерата. Още малко заснимай и така. Окей, аре, качвам съм. Боби, ти кога ще спираш клипчето? И аз. Давай бе, давай. Сега снимай кораба поне. Аре, тръгвай, бе, тръгвай!
Твой клип колко? 15? 15 вече. И 6, и 7 секунди. Надявам се да мога да го пусна. Бата, яра, давай бързо идвай, тичай. Пускай Йоани. Пусни я. Друг канал. Твоето колко стана вече? Моето вече е 16. Хора, гледайте. Бате, бързо давай. Бате, 16 минути, не знам дали мога да го пусна. Бързо, бързо, бързо. Бате, 17 секунди. Бате, може... Няма бе, няма. Миналия път стана 19 и не успях. Аз се опитах да кача едно клипче, беше 19 минути и не стана. Докато ти беше на... Сам самичък. Вижте колко. Твоето колко е? Пате, аз го спирам. Добре, хора, приключваме, хайде, чао. Да, чао.